Канци, малкият му син тук. Да. Вашите аплодисменти за Радослав Апостолов. Айде, Ради! С важни асистентски попадения до отбора. Дойде време за архитектът на тази промоция Георги Чиликов. Наборен! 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 Георги Чиликов! Георги Чиликов! И капитанът на отбора Пламен Хаджиев. Каме! Браво! Капитан ще дига купата си, а? Да. Те ще му я дадат по-късно обаче. Защото сега с малкия няма да стане. Добре време и за купата за шампионите на втора лига. Ойде! Купата е синя! Еха! Дунав! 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 Айде, чекай, да ви на късмет. Хайде! До година още една купа. Да. Някаква. Сезам купата.